Здравейте, приятели! Вие сте с рубриката Нашите пчелички. Преди няколко седмици ви показахме видеото за въртигата. Какво точно се събира, кои части от растението, как се суши. Показахме ви как си приготвихме миналогодишната въртига. И сега днес сме 6 септември и решихме да направим първо опушване с въртига за тази година. Ще ви покажем тук на от семейството как точно действаме. Значи на дъното сме поставили контролни листа, които след 1-2 дни ще извадим да видим дали има паднала кар. Значи до момента не съм третирал с нищо тази година. Последното третиране на семейството е миналата година, ноември месец, с оксалова киселина и от тогава до сега нищо. Така че би трябвало да има акар. Правим сега тест на въртигата да видим дали действа. Ще опуша добре този кошер и след няколко дни ще видим дали има паднала кар. И така, окей, действаме. Не е много приятна цялата процедура за пчеличките, обаче няма начин просто да се направи, да се опита този начин. За да разберем дали това е опция за третиране вместо химиите, като оксалова киселина, млачна киселина и така нататък. Като цяло би трябвало да са безвредни за пчелите, но все пак, ако има някаква опция като тази въртига, ще е по-добре. Като количество не мога да преценя точно колко, няма някаква доза точно специално. Пълен пушалка и горе-долу съм пушалка в 2-3 семейства. Пушвам, мисля, че на това му е достатъчно. Това беше общо взето, което искам да покажа. Следващото семейство няма да продължаваме видеото, прекъсваме до тук. И очаквайте след няколко дни проверката дали има паднали акари и какво точно е състоянието. Това от мен е сега. Поздрави! Чао, чао!